Едва има някой, който да не е наясно с катастрофалния сблъсък между Украйна и Русия. Това е най-големия военен конфликт на Стария континент от Втората световна война насам. Убеден съм, че също като мен и вие си задавате въпроси, като какви са шансовете да избухне Трета световна война и какво ще се случи след ядена зима. Мисля, че тук е момента да ви се представя. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ники и в днешното видео ще разгледаме един постапокалиптичен свят вследствие на една опустошителна война. Но преди да започнем, не забравяйте, оставете един палец нагоре, абонирайте се за канала. Както знаете, гоним 1000 абоната. Може да последвате и социалните мрежи на нашия канал, ако желаете. Благодарим ви много. Да започваме! Откакто хората съществуват на Земята, войните са неизменна част от живота ни. Два от най-големите и унищожителни конфликти на всички времена успяват да убият около 120 милиона души. Това е моментът, когато редица държави използват стотици учени в опитите си да създадат най-смъртоносните и най-бруталните оръжия на света. Именно това кара хората да си задават въпроса: какви биха били последиците от една трета световна война? За да разберем какво би се случило, ще разгледаме различни оръжия за масово убийство и ще се опитаме да разберем какви биха били последствията за цялата планета. Едни от най-ефективните оръжия на света несъмнено са атомната и водородната бомба. Но какво би се случило, ако всички ядени оръжия на света бъдат детонирани? Ще оцелее и живота. За да разберем това, мислено ще се опитаме да взривим целия яден арсенал на Земята. Към този момент светът разполага с малко над 13 000 ядени бойни глави, като най-голям процент от тях се държи от Русия с цели 6257, а след тях са САЩ с 5550. От своя страна, общия брой на населените градове с поне 100 000 жители е около 4000. Това означава, че ако искаме да заличим всеки един населен град, средно аритметично ще са ни нужни по 3 ядени бомби. Или по-точно, 12 000 ядени бойни глави, за да убием около 3 до 4 милиарда души. И въпреки тези колосални цифри, на човечеството все пак ще им останат малко над 1000 ядени бойни глави. За всеки случай. Ако сте любопитни относно как са създадени и какви поражения биха направили атомните и водородните бомби, можете да погледнете видеото ни за това горе вдясно. Там е. Но да се върнем на темата. Установихме, че ако всички ядени оръжия на Земята бъдат взривени, това ще убие едва половината от човечеството. Но какво ще се случи с другата половина? Накратко казано, и тя ще умре. Но много по-бавно и мъчително. Огромни количества дим и сажди ще се издигнат в стратосферата, което ще понижи температурите на Земята до арктически. Това ще предизвика създаването на феномена черен дъжд и черен сняг, вследствие на цялото това замърсяване. Тъй като голяма част от слънчевата светлина ще бъде отразявана от най-горните слоеве на атмосферата, на теория това би предизвикало ядрена нощ с продължителност от няколко години до няколко десетилетия. Радиоактивни облаци ще бъдат отнесени в атмосферата и разнесени из цялата планета. Това значително ще повиши случаите на заболявания от рак. Но ако всичко от тук не ви се вижда достатъчно ужасно, трябва да знаете, че ако настъпи ядена зима, тя ще срине производството на храна с над 90%, предизвикайки глобален яден глад. Накратко казано, смъртта на човечеството в този сценарий е неизбежен. Време е обаче да разгледаме следващото оръжие за масово покосяване, а именно биологичното. Това са най-опасните и най-смъртоносни оръжия в света, защото са устойчиви и могат да се разпространяват с невероятна скорост. Такъв пример е антраксът, който се намира естествено в почвата, лесно се произвежда, а ефектът му продължава дълго след като е използван. Той няма мирис, цвят и вкус, което го прави идеалното подло оръжие за масово унищожение.
Първата и Втората световна война той е използван предимно за заразяване на добитъка и храната на вражеските нации. Друго биологично оръжие, което трябва да споменем, е Variola Major, по-позната още като едър шарк. Макар болестта да е окончателно изкоренена чрез вакцинация, има подозрение, че редица правителства и до ден днешен разработват огромни количества от вируса на едрата шарка. Такъв е случаят с най-голямата и най-сложната програма за биологични оръжия през 70-те и 80-те години на миналия век на Съветския съюз, където годишният производствен капацитет на едър шарка е бил от 90 до 100 тона. Смята се, че тази програма за производство на биологични оръжия е продължена от Руската федерация и след разпада на СССР. Това обаче не е всичко. По света се произвеждат и разработват биологични оръжия, които биха могли да ни убият за минути. Повод за евентуално притеснение е възможното превръщане на белодробната чума в биологично оръжие. Това е болест с почти 100% смъртност, която разяжда кръвоносните съдове в белите дробове от няколко минути до няколко часа след появата на първите симптоми. Ако искате да разберете повече за чумата, можете да разгледате видеото ни за това горе вдясно. Тук е момента да ви споделя, че вече имаме Patreon. Ако искате да подкрепите канала ни и това, което правим, може да се присъедините към научния ни отбор. Имаме няколко нива, които започват от електрон и стигат до атом. Присъединете се към нас, за да можем заедно да дискутираме и разберем тайните на Вселената. Благодарим ви за подкрепата. Дойде моментът да преминем към следващото оръжие за масово убийство, а именно химическото. Едно от най-опасните и токсични съединения на Земята се нарича VX, разработен в началото на 50-те години на миналия век от великобританците. Това химично оръжие няма мирис, няма вкус и може да издържи с месеци при студени температури. То покосява жезите и мускулите, карайки тялото освен да се парализира, но и да се задуши. Вдишването дори на малки количества от него могат да бъдат особено смъртоносни. Друг потенциално опасен невропаратичен агент е иприта, или както е по-популярен, мъстърд газ. Това оръжие притежава изключително остра миризма на горчица, чесън и лук. Той покосява основно кожата и дихателните пътища, причинявайки изгаряния, белези, болка и слепота. Почти нищо не може да спре този химичен агент. Той прониква през дрехи, обувки и противогазите, което означава, че дори тези, които го използват, могат да бъдат изложени на иприта. Безспорно обаче, най-унищожително до този момент е химичният агент на име Новичок, който е разработен в Съветския съюз. За да разберете колко опасен, трябва да знаете, че един от разработчиците на агента на име Андрей Желязников е бил в досег само с следи от химичното съединение. До смъртта си той остава инвалид, с сериозна черния дроб, епилепсия, депресия и с невъзможност да чете и да пише. Всичко това е в резултат на досега му с поразяващия агент. Следващото оръжие, което ще засегнем, е радиологичното, или накратко мръсната бомба. Това е оръжие, което в състава си е изградено от радиоактивни материали, обвити от обикновени експлозиви. Не бъркайте мръсната бомба с ядрената бомба, която има за цел да предизвика огромна експлозия с голям диаметър. При мръсната бомба, единственият взрив, който ще се получи, ще бъде вследствие на динамита около бомбата. Тоест, тя не би раздушила цели квартали, както ядрената. Но каква реално е целта и тогава? Накратко, идеята е да разпръсне радиоактивни вещества около дадена зона с цел да убие хора. Това оръжие обаче има огромни недостатъци. Първият е, че взривът ще бъде локализиран около много по-малка площ. Второто е, че радиологичното заразяване би било изключително нищожно и не би убило почти никого. И третото е, че отпадъците от тази бомба лесно могат да бъдат почистени до приемливи за природата нива. Накратко казано, мръсната бомба би могла да бъде използвана, но ефективността и относно масово унищожение е прекалено ниска. До тук реално разгледахме най-големите и най-разрушителните оръжия, които човечеството би могло да използва. Но защо реално бихме водили Трета световна война? За какво би била тя? Причините за една такава война може да са много. Ако погледнем назад във времето, Първата световна война избухва заради убийството на австро-унгарския престолонаследник Франц Фердинанд от сръбския националист Гаврило Принцип. Това поставя основите на първия световен конфликт в човешката история. Втората световна война избухва с нахлуването на Хитлер в Полша през 1939 година. Това подтиква Великобритания и Франция да обявят война на Германия, отбелязвайки началото на Втората световна война. Нужно е да отбележим, че човечеството е склонно да води война почти за всичко. Било то за територии, дадени принципи и ресурси. Такъв е примерът с войната между Русия и Украйна, където част от конфликта е основно заради територии богати на ценни ресурси като природен газ.
Макар Русия да е един от глобалните монополи на природен газ, добавянето на такива области би увеличило драстично капиталите им. От Втората световна война насам, човечеството има късмета да живее в най-спокойния период в историята си. За жалост това не означава, че сме приключили с конфликтите помежду си. Една от възможните теории относно Третата световна война е всъщност, че тя би могла да бъде космическа. Някои от най-големите правителства в света, като САЩ, Русия, Индия и Китай, разработиха специални идеи за космическа отбрана. Това означава, че в бъдеще е съвсем вероятно да водим войни не за друго, а за територии на други планети, като Марс, например. Истината е, че ние хората винаги ще водим война помежду си и това е невъзможно да се избегне. Макар една от най-големите мечти на Алберт Айнщайн да е човечеството да живее обединено под обща кауза и принципи, едва и това ще се случи в следващите 20, 50 или 100 поколения. И все пак, ето един интересен факт. Накратко казано, Втората световна война не е официално приключила. Макар единен междусъюзнически пакт на примирие да е бил сключен в 1945 година, две страни отказват да подпишат общото споразумение. Това са Русия и Япония. Тоест, формално, Втората световна война все още е в сила. Това видео няма за цел да подкрепи военните действия на която и да е държава. В крайна сметка, ние от екипа на Наука с Неки сме пацифисти. И такива смятаме и да останем. Идеята на видеото беше да илюстрира, че човечеството е много по-склонно към саморазрушение, отколкото мислим. Моят апел към вас е никога не подкрепяйте насилието. Без значение дали става дума за военна атака или за нещо друго. В крайна сметка, всички сме хора. Но ако всичко от тук не ви изглежда достатъчно ужасно, какви хора сте? Но ако всичко от тук не ви изглежда достатъчно ужасно, а би трябвало, трябва да знаете, че... Но ако всичко... Мозък... Дъжд са. Скъпи зрители, казвам това с пълно съзнание, че никога няма да го видите. Но нямате идея колко съм потиснат от своя едита. Дори не може да си представите какво ще да бъде този канал, ако не бях постоянно репресиран. Ще мигна 2 пъти, ако съм в опасност. Но ако всичко от тук не ви се вижда достатъчно ужасно, трябва да знаете, че ако настъпи ядена зима, тя ще срине световното производство на храна с над 90%, предизвикайки глобален яден глад. В този сценарий, оцеляването на... Смъртта на човечеството. Това беше днешното видео, приятели, надяваме се, че ви е харесало. На този свят има много по-важни неща от територии и нечии интереси. Надяваме се всички да съгласите с нашето твърдение, че човек може да постигне много повече развивайки се и работейки над себе си, отколкото воювайки с някой друг. Ако видеото ви е харесало, може да ни помогнете да достигнем 1000 абоната, може да го споделите с приятели и нека заедно научим повече за нашия свят. До следващия път!